Беласица и ЦСКА-2 не успяха да се победят и равностойният двубой на стадион Цар Самуил в Петрич завърши при резултат 1-1. На перфектен терен и разбира се в много добра атмосфера, създадена от феновете на домакините, Беласица започна малко по-активно и още във втората минута страхотен шанс се откри пред Лукас Гроси, който обаче би прекалено силно и прекалено високо. ЦСКА отговори в 20-та минута, когато Сейниса Нянг потърси с дълго подаване Виктор Василев, чието опит за атракция не сполучи, а в последствие Радослав Живков се оказа в засада. Заради контузия Марино Орлинов бе заменен на вратата на гостите от Боян Загорски и в 26-та минута той спаси вратата си при коварен фаул на Густаво Ернандес. В 34-та минута Димитър Иванов получи пространство и пусна топката покрай Наско Цеков, който закачи Иванов и главният съдия Кристина Георгиева бе категорична – дуспа за Беласица. От бялата точка достатъчно убедителен беше Ирфан Садик и резултатът бе открит в полза на домакините. На полувремето юношеската формация на Беласица, родени 2012 година, обра овациите на публиката за завоювана купа в Етрополе и с повишено настроение феновете чакаха втората част. А тя започна с далечен и неточен удар на Живков. Малко след това топовен шут на Сейниса Нянг бе отразен от Захари Димитров. ЦСКА-2 продължи да настоява и в 59-та минута отлично двойно подаване изведе Виктор Василев, който обаче би в гредата и не промени резултата. Стената спря опита на Цеков от фаул, а интересно решение на Аспарух Смилков да прехвърли Загорски не се получи. Отново Петричката стена се оказа добре построена, този път за друг изпълнител Василев, но в 89-та минута домакините сбъркаха фатално. Първо вратарят Димитров не бе убедителен, а в последствие Виктор Василев настойчиво потърси топката с глава, при което бе изритен от Валентин Костов. Кристина Георгиева веднага санкционира нарушението и посочи бялата точка, този път в полза на ЦСКА. Радослав Живков не трепна и изравни резултата. Беласица можеше и да спечели мача, но тактически фал в последния момент направи Сотиров. Все пак цената за нарушението беше висока и червеният бранител видя червения картон. От фаула Смилков стреля в аут и двата отбора официално разделиха точките. Много е интересно, когато хората гледат мачове на Беласа и на ЦСКА. Става хубав мач, доста спорвен мач и си мисля, че и резултат е, може да се каже, че и да не искам, защото не вкарат 90-та минута, но и те си бориха до край, и ние си бориха до край. На доста момент бяхме по-добре и на доста моменти те бяха по-добре от нас. Ние знаем и силите на отбора на ЦСКА и знаем какво трябва да направим. Малко ми изглеждаше изморен отбора началото на второ полувреме, но издържаха до край. Поздравявам така и нашия отбор и отбор на ЦСКА за хубав мач, който е гледал публиката. И смятам, че стана един много интересен и динамичен мач за нивото на втора лига. Благодарим на домакините за условията, които ни предоставиха. Перфектно подготвен терен. Публика, хубаво време, какво по-добро от това. Отбор на Беласица, който играе много добър футбол. И за нашите млади момчета това е така един перфектен тест днешния матч. Мисля, че и привържениците останаха на домакините доволни от това, което видяха от двата отбора.